Atomic Beats. Ти си забавна, умна и красива. Не ми харесва, когато виждам те умила. Усмивка озарява ли твоето лице? Да, тогава всичко е добре. Не, няма! Редовно повтаряш, обичаш ти да се забавляваш, пускам ти, дай ми лед и си на ривана. Мале, тука, това беля стана. Кристияна зарибаната по радиото звучи, по гитара към тази държи варени картофи, обича да похапа хората или ги дащи, или ги захапа. С тебе винаги е много забавно, аре да си пуснеме нещо криминално. Шейн е твоята голяма любов. Абе, боже, яме ти тук един картоф. Ето започва и втория куплет. В него също ще пея, а за теб предлагат да те изпратят ти. Не, нищо, изобщо не. Казваш на възраст неизправена коса. На възраст неизправена коса не се показваш. Да решиш какво да облечеш е много сложно. Да успееш за 2 минути просто невъзможно. От камерата се криеш, не знае но защо успях да те снимам на с лошо качество. Не обичаш, когато навън вали. Пиеш стената, смееш, да не те боли. Какво предпочиташ, водка чиста или сок? А може би да си отворим и компот. И вече нищо не ми идва на ума. Затова да се сложа край на песента.